зрелостници, уважаеми родители на зрелостниците, уважаеми присъстващи. Преди всичко искам да благодаря на учителския колектив, който ми гласува това доверие, да изкажа последните думи към завършващите. И понеже мотото на, на класните ръководители е на добър час по пътя към зрелостта, аз ще разкажа една притча. В един много известен университет абсолвентите трябвало да получат своите дипломи. Те очаквали обращение от ректора на университета. Когато той се движил към аулата, където са били събрали абсолвентите, намерил една банкнота в тревата. Навел се, взел банкнотата, видял, че тя била прашна и имал капки роса по нея, но въпреки всичко е прибрал в портфела си. Когато се е изправил пред аудиторията, той вместо да държи прочувствени слова, извадил една нова банкнота и им казал: кой иска тази банкнота? Естествено, всички пожелали тази банкнота. След това извадил другата, която не била толкова бляскава. Пак имал гора от ръце. Уважаеми приятели, така и с нас в живота. Много често ние не сме така лъскави, както сме днеска. За тези 5 години много пъти сме се прибирали изморени, уморени и по някой път може би и с разбити сърца и души, но в крайна сметка виждам, че всичко, което сме правили, има своя смисъл. Така и професорът се обърнал към своите студенти и им казал: нашата стойност не се измерва с това доколко е лъскава монетата, а нашата стойност се измерва с това доколко ние сме допринесли да има един ден всичко това, на което всички днес сме свидетели. Второто обращение на професора към студентите било следното. Той ги попитал: можете ли бързо да ми кажете имената на най-популярните, най-влиятелните и най-богатите личности на планетата? Естествено, те не могли веднага да му отговорят. Тогава той им дал вторият си съвет. Така е и с нас хората. Много често блясъкът минава като метеор, изчезва. Аплаузите стихват, завесата спада, трофеите се покриват с прах. И сега най-важният извод. Кои са хората, които винаги ще носим в сърцата си? Смятам, че на първо място от тези 5 години това са всички учители, които по някакъв начин са допринесли днеска да имаме този пъстър букет от разнородни таланти. На второ място това са вашите приятели, които са дошли тук да ви изпратят. И на трето място, не на последно, това са хората, които вие носите в сърцата си като нещо много специално. И послепискам тази притча. Уважаеми приятели, мили абитуриенти, знайте, че ние, вашите класни ръководители, с златни букви ще запишем вашите имена в сърцата и в душите си. И нека наистина това, което, това мото, което ние решихме да бъде за вас на добър час по пътя към зрелостта, да се сбъдне в своите най-големи и хубави мечти. Благодаря ви за вниманието.